от състава на Хебър никога не са обявявали целта си за попадане в топ 3. Йосков. Сега шанс за домакините. Топката във вратата. Няма вдигнат флаг за засада. Ето го подаването в наказателното поле. И начинът, по който Кирил Янакиев прати топката във вратата. При докосването от Деян Христов към Кирил Янакиев трябваше да бъде отсъден за сада категорично. Кирил Янакиев в нередовна ситуация. От първото повторение Костадинов успя да отнеме топката. След това задържава възможност за изстрел. Града пребори да запази топката в притежание на спортист Своге. Мигновено след това опита да обстрелва вратата. Продължава нападението на домакините. Деян Христов, удар, който е спасен от Чарлз Тейлър. Борислав Вакадинов. Кирил Грозданов, шанс за изравнително попадение. Добра работа от Кирил Грозданов. Успя да направи така, че да подаде успоредно на гол линията там, където се бе включил Христо Иванов. А от подобна позиция той нямаше шанс, нямаше как да пропусне. Нищо не можеше да стори и Стефано Кунчев. Припомням ви, че продължава да бъде много ожесточена битката между спортист Своге и Хебър Пазарджик.